Здравейте! Сега ще ви покажем как да направите бизнеса си по-ефективен благодарение на новите технологии. Проблемът с ефективността е често срещан, но много компании нямат желание да се справят с него, въпреки ползите, които това може да им донесе. Използването на остарели решения, неоптимизираният работен процес и пренебрегването на новите технологии са най-често срещаните фактори бизнесът да не се развива в крак с времето. В някои моменти обаче се налага да вземете решения, за да развиете бизнеса си. Дали да наемете още персонал или да купите нов софтуерен продукт. Дали да осигурите още хардуер или да инвестирате в нови проекти. От всичко това зависи ефективността на бизнеса. Сигурно се чудите дали има начин да постигнете всичко едновременно, без да се налага да вземате тежки решения и без първоначална инвестиция. Добре е да знаете, че наистина такова решение има, и това са облачните услуги. Чрез тях можете лесно да постигнете всичките си цели, да осигурите най-добрите технологии за бизнеса си и да оптимизирате работния процес. С облачните услуги използвате последните софтуерни версии, които със сигурност имат много повече възможности, а хардуерът винаги ще е на лице. Освен това, ще имате и много по-голяма гъвкавост, защото с облачните услуги плащате само за това, което ползвате и когато имате нужда от него. Най-голямото предимство на облачните услуги е, че благодарение на тях единственото нещо, за което трябва да мислите, е как бизнесът ви да се развива. Това е така, защото чрез облачните услуги спестявате много ресурси, които можете свободно да инвестирате. Освен това, бизнесът ви ще работи много по-ефективно, защото ще използва най-модерните технологии, а служителите ви ще имат достъп до облака от всяка точка и устройство. Звучи страхотно, нали? Увеличете ефективността на бизнеса си на oblak.bg.